Здравейте на всички! Днес ще играем Brawl Stars, както обикновено, и ще се опитам да включа всичките левели на Brawl Pass. Сега ще изпълнявам един квест. И ако ви харесват моите видеа, се абонирайте за канала и лайкнете видеото. Предлагаме така тук да скочиме. Да. Няма да ви бавя като свърши играта. И добре хора, вече свърши играта, ние успяхме да победиме. Аз съм стали плеера. И се изпълнихме един квест. Обаче все пак остана да изпълним още някакво. Всъщност, предлагам да сме за мистер Пи. Готово. Започваме. Къде си бе, Нико? Айде! Предлагам да го сложим тук, да. И да си изпълним един бот. Изи. Изи бизи. Изи бизи. Стана бързо ръка и тук така. Не. Давай, давай, давай. Не има ли малко се изложи. Давай да не спера. Да. Изи бизи. Не. Мали тия стъпи. Тия са пълни. Нубита. Нищо. Айде, готово. Изи бизи, лайма сквиза. Добре, не трябва един. Готови сме. Вижте тук как едва се отправих от този бъс. Но беше малко бизи. Не искам. Мелоди. 100 кредита за Мелоди. Я. За колко взема? В следващия Brawl Pass ще мога да я купя. Трябва да видим днес какви квестове има още. Айде, в това. Minecraft Madness. Интересно звучи. Фенк. Нещо. Не тръгнахме много добре. Не! Играти, брат, тия са много силни. Нищо, я съм случи за такива. Много съм тъп.
И що трябваше да отивам там? Той сега ще пусна бомба 100%. Влакът идва. Върна бързак влака. Давай сърч, бе, бери! Не. Честно, не. So cool. Нещо малко. Давай сърч! Тебе. Не, Лео, не си мисли даже. Не, даже не си мисли да ме нападаш. Даже и не си мисли да ме нападаш така. Изи. Silver 3. Добре. Но след това може ли? Не знам дали може. Кой? Сенк. Едгар всъщност. Давай дък. Не, само не Янджел. Давай. Добре, по-добре. От Анджел. Започнахме. Не ми се пречкайте. И ти също. Изи. Буквално. You can make me. Яу! Айде! Хора, това беше изи. Буквално. Видях дали как лесно направя. Тук даже не знам за кой. Едгар или Франк? Он че беше чукаме. Че разчукаме и беше тук. Как? Ега ти. Еми, аз ще марам. Какво да правя? Голям съм. Еми, пенуин. Бро, дай на майк. Мали. Не. О, не. Само не и това бук. Това най-много не исках аз. Не съм толкова голям лузер. Сега си хвана малко. Ама той Морти си е лузер. Омръзна ми от тебе, значи. Imperway. Let's go plastics! It's fantastic! Айде! Изи, бизи. Днеска май ще стигнем до голд. Мифик звезда. Хора, вече успях да стигна до Gold One.
И нека видим какво ще се падне от тази митик. Не. Не. Вчера ми се падна Мейси, а сам ми се падна Ерти. Гати късмета. Не се харча джемове. Късмет. Просто. Та, мисля вече да приключваме с това видео. Ако ви е харесало, задължително се абонирайте и лайкнете видеото. И до нови срещи!